игра от OZONBG и участви в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, Super Yak геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Вега сцепения бърз и ефтин коинс, моля посетите в coinzone.com и използвате дискаунт кода PUK за 5% отстъпка. В устата има и аз съм Пипук, отново е мега тъмно при мен, знам какво да направя, съжалявам. Сега дойде време за отново за пак опенинга. Този път малко закъснях, с един ден закъснях. Ето Team of the Week, всеки беше хайпнат покрай това Роналдо, мисля, че не са пакнати много Роналдо, са такива. 96 overall. Вижте го просто. Майко ми мила, нямам думи. Добре. Какви други добри футболисти има? Сусу, разбира се, къде без него? Има Яя Туре. Има Давид Луис, има Инсиние. Сократиската. Кой друг, който не виждам? Я да видим някой в резервите. Дефото. Ми добре. Има и Хари Кейн. Така. Сега, нямам отново чак толкова много поинт, както виждате вие. Но пък съм готов да отворя няколко годпака. Да видим. О, има от 15 000. Ще си държа аз на 7500. Не за друго, просто оттам съм видял най-ново. Така че, да, дайте да си отворим от 7500. Започваме с първия пак, хора. И ако искате да наблюдате още тази поредица, може да дадете лайк и напишете в коментарите, какво си пожелаете. Аз вече гледам, ще отговарям. Също така може да изкупите новите велики свичери. Да, долу в описанието. Оле, с какво тръгнем да отварям. Долу в описанието ще има всичко. Да. Сега да отваряме. Отново даваме на EA пари. И стартираме с Lone Rare. Rare. То стротна ли? Какъв е? То е много бавен. 68 пейс. Мале колко футболисти имам тук. What? Защо не толкова на футболисти ми са паднат с Тротман, човек? Non-rare. Седминалият път, това беше едно на... да. Едно на милион. Толкова добър пак опенинг, толкова малко поинтс. Така че, ударили сме на... на диамант, миналият път. Така че, дайте да видим сега, ако се умеем... да пакне някой... пакнем отново е rare. То не го знам. Гледайте това пак, хора. Трагедия. Мисля, че то се продава. Стоун, сега да видим дали се продава за нещо. Не, определено се. Ама пак да е добре. Имаме някакъв стадион, който ще го взема. Един One Player Pack, да видим кой ще се падне. Добре. Хай ще се го взем. Гледайте, хора, гледайте този пак. Изи. Реаре. Менес. Браво, бе. Дали се продава за нещо? 79 оварава Менес. Черми Менес. О, това хайванчето. Едвам. Го има в ефта. Кой е най-добре за сега? Падат се реари. Падат се реари. Нека да кажа, не се падат, но... не е това, което искаме. Поне ни дават коинс. Само гледайте, това е това, че е много реари. По-голям е! Бягай от тука, бе, брат! Беше по-голяма искрицата, нали, това... защо обаче се падна то? Дали да не се протави малко? 2K. А, бягай, бе, брат! А, викам, че ще е някакъв локаут или нещо. Еми... няма да ни трябва. О. Почват се падат нон-рери направо. И толкова много футболисти и нон-рери, човек. Какво е това? Право? Не знам. Ще ги доотворим.
Абе, три non-rare, слушайте сега. Три non-rare подред. Това знаете ли какво означава? Че след това пак като го quick-селна, следващия пак хора, отварям, завъртам се и съпава някакъв мега-як футболист. Гледайте сега. Само гледайте. Добре, значи, 4 non-rare, дискардвам това пак, завъртам се и гледайте само... Само да се взема тук някой ниши. Да, гледайте сега, quick-сел. Завъртам се и ги правим. Ай. Рере поне. Баркли, добре. Скип пак, хора. Скип пак. И да отворим 1 от 15. Аре, 1 от 15, хора, като за последно отварям това пак от 15. Да видим пък. Ще се падне ли нещо по-добро? Не. Карвахал все пак не е зле. Ами, добре. Карвахал и Ловрен. За толкова малък пак опенинг, отново не беше чак толкова зле. Под нас е това фарма, лекът беше вратаря, който изкочи това голямото човек. Голямата, как да го кажа, не мога точно да го, да се скажа. То не е точно искрица, не е точно... Та, разбрахте ме. Големия пламък, лекът да го кажа. И мислих, че е някакво локаут, но всъщност беше това вратар 84 врата. Защо? Скърс с кастова. Така че ако клипове харесвате още такива пак опенинг, ще може да дадете лайк на клипа, ако искате да се абонирате, може да го направите. Бъбеш много тъпо. Лек ден, лек вечер всички. Чао, чао.